Здравейте, аз съм доктор Мария Чолакова и днес ще си говорим за терапевтичните общности. Както тези от вас, които ме следват от по-отдавна знаят, аз също съм минала през рехабилитационен център. Защо има смисъл от тези центрове? Как те ни помагат? Какво е различното спрямо това да се справиш с помощта на близките си? За съжаление, мили хора, истината е, че близките ни не могат да ни помогнат. Защото те са болни, също като нас, само че ние сме болни от зависимост, а те са болни от съзависимост. Човекът, който не е зависим, много трудно би могъл да разбере зависимия човек. Те не могат да си отговорят защо ние продължаваме да пием, след като това нещо разрушава живота ни, разрушава отношенията ни. Оставаме без работа, оставаме без пари, оставаме без приятели. Но това един човек, който не е зависим от алкохол или някакво вещество или поведение, не може да го разбере. В началото повечето хора се съпротивляват на идеята, че трябва да постъпят в такава общност. В моят случай също беше така. За мен това беше все едно да постъпя в психиатрия. Поне така си го представях по това време. Истината обаче е, че терапевтичните общности са много повече от това да живееш изолирано в продължение на месец или месеци и да имаш дневна групова терапия с психолог. В терапевтичните общности всеки зависим, общувайки с другите зависими, открива себе си в тях, своите истории в историите, които те разказват. Това взаимодействие между зависимите всъщност е една взаимопомощ. От една страна, това създава усещането в човек, че не е сам, че има и други хора с същия проблем. И наистина това дава страшно много кураж. От друга страна, слушайки историите на другите, ние можем да черпим от по-напредналите във възстановителния процес. И изобщо животът в една такава общност е изключително полезен.